Нека ви разкажа как големите вериги могат да натискат малките бизнеси. Когато издадахме нашата първа настолна игра, аз бях писал на една от големите вериги книжарници в страната с предложение да работим заедно и съответно те не ми отговаряха доста дълго време. След няколко месеца те склониха да вземат бройки от нашата игра, почнаха да я продават добре, но като видяха, че се продава добре, искаха да ме натиснат и да им дадем още по-голямо процент отстъпка за това да печелят повече. Освен това, не искаха да ги плащат веднага, искаха да бъдат на консигнация, т.е. за тях да няма абсолютно никакъв риск, като ги вземат. В един момент, нали, ние се съгласихме на това нещо, те започнаха да ги продават, видяха, че има интерес към продукта и точно преди празниците искат да се заредят още по-големи количества. Но тогава нашия първи тираж от играта на Вута да му е зле свърши и съответно те ми казаха, ако не ни дадеш бройки, ще махнем продуктите от книжарницата и повече няма да работим заедно. Те си мислиха, че аз нарочно ги крия или не им ги давам, но истината е, че беше, че нямаме. И в крайна сметка те не ги махнаха, защото просто заплахите, да, ние нямаше откъде да ги вземем, но заплахите бяха факт. И това е един неприятен начин, по който големите вериги по някой път се опитват да натискат по-малките, което не е много добре. И не трябва винаги човек да се дава. Но по някой път трябва да е склонен да прави компромиси.